19 са групите за взаимопомощ в общините Димитровград и Хасково, които Фондация Джендър Перспектива е създала в рамките на проект "Да разрешим проблемите си заедно". По повод Международния ден на възрастните хора, всички групи ще получат помощ или награда. За хората в Узунджово това бе един компютър. В случая сме решили точно тук на Узунджово, на групата за самопомощ и солидарност, да донесем компютър, за да може хората, сред възрастните хора, да избегнат социалната изолация, тъй като последно време техниката прекалено много навлезна в ежедневието ни, а възрастните хора по този начин остават социално изолирани. В една от 8-те срещи, които остават до края на проекта, е предвидено възрастните да се научат на работа с компютър. Така той ще стане полезен за много от тях. Иначе в групите за взаимопомощ пенсионерите споделят всякакви въпроси, които ги вълнуват. Чест проблем за тях се оказват телефонните измами. Телефонните измами са наболял проблем. Последно време много хора, въпреки говоренето по медии, по телевизии, изобщо и брошури се раздават навсякъде, все още телефонните измами са голям проблем. По места, в населените места нямат, така в Хасковско се наблюдава, нямат лични лекари. И въпреки проблемите, и днес възрастните хора от Узунджовския пенсионерски клуб "Пан Дованчев" се събраха, за да отбележат с малко закъснение празника. Поздрав отправиха дамите от певчевски хор "Вирово".